Здравейте, приятели! Намерих си аз едно кътче тук, до варчето, където мога да ви покажа няколко неща днес и да се усамотя, защото отзреща някой си поправя покрива и малко шумно. И реших, докато си изпивам чая, да загрея и да ви покажа няколко интересни упражнения за увеличаване на мобилността в ставите и така леко предизвикателство за вашия баланс и за координацията. Така че надявам се да ви харесат и да ги направите с мен или по-късно. Първото нещо, жорката свири, първото нещо, което ще направим, надявам се да ме чувате, че реката е доста шумна, е, разбира се, загряване на раменната става. А именно, започваме с хубави ротативни движения. Дишваме нагоре, издишваме надолу. Дишваме, издишваме. Ротативни движения назад на рамената, след което връщаме. Дишваме нагоре, издишваме напред и надолу. Супер! Продължаваме, като включваме и ръката този път. Започваме да движим само дясната, хубави окръжности с нея. Цялото тяло е заковано надолу към земята. Обръщаме се около 6-8 кръга. Всеки да прецени от колко кръга се нуждае. Както виждате, не обръщам тялото си настрани. Само ръката прави хубава окръжност. Следващата ръка, лявата. Хубави окръжности назад. Едно време по физическо ни караха да правим подобни неща. Но леко сме ги забравили. Напред. И сега, дали ме виждате правилно или съм изкривена, не мога да преценя Фейсбук дали ме предава правилно. Надявам се, че да. Следващото упражнение ние винаги го правим клас. Нагоре раменете, надолу. Нагоре, надолу. Поставете си пак една бройка между 5 и 8. Супер! И сега просто въртим на всички страни. Отпуснато. Ще усетите загряване в цялата раменна става. Двете рамене и леко в горната част на гърба. Отпускаме, изкръстваме. Така. Разбира се, няма да минем и без слънчеви вдишвания. Така че вдишваме нагоре. Издишваме. Като крилете на ангел, представете си хубаво кръжи. Дишваме нагоре, издишваме долу. 5, 8, 10. Всеки да прецени. Супер! Следва, разбира се, загряването за тазобедрената става, за да може после да включим и горната част на тялото, и долната част в интересни координационни предизвикателни упражнения. И така. Започваме следните ротативни движения с коляното. Дясното коляно. Дишваме, издишваме. Кръжност назад. Дишваме към нас. Отваряме. И назад. Дишваме. Хубава окръжност. Мислете за коляното, което описва окръжност. Коляното
описва окръжност. Ръцете може да са в намасте пред нас. Доста и баланс се изисква, ще го осъзнаете. Загря ми се крака. Следващия крак. Дишваме към нас. Ротация навън и назад. Към нас. Ротация назад. Ръцете може да са или пред нас, може да са встрани. Може да са на кръста. Всеки да види на него къде му е най-удобно и стабилно. Май още едно-две да направя. И супер! Загряхме се. Продължаваме нататък. Сега ще правим много дълбоки дишвания нагоре. Както виждате, не придърпвам крака си с ръце. Това е активното му работене. И чак след малко ще издишам и ще придърпвам хубаво крака. Започнах отново с десния. Левия натиска силно земята. Отпускаме. Може би леко предизвикателство напред и надолу. Следващия крак. Дишваме. Опитваме се колкото може по-нависоко и по-към гръдния кош. Да дойде лявото коляно. Дишаме. Десния крак натиска земята. Издишваме. Придърпваме коляното към нас. И дишваме на издишване. Плавно. Пускаме ръка на пода. Супер! И така, почти сме готови за координационните движения. Нека още малко да поработим за рамените. А именно, хубаво назад ще ги отваряме. Нагоре. Да, правили сме го и това в физическо възпитание. И отново описваме окръжността. Чак отдолу. Супер! Доста загрята се чувствам вече в раменете. Ако имате нужда още малко да загреете таза, препоръчвам следното много познато много от вас упражнение, а именно нещо като почти играене на кючек. Дишваме напред, издишваме хубаво назад. Въртеливо движение. Няма значение на коя посока започвате. Сменяме. Хубаво го усетете в таза. Може и по-бързо, но когато е по-бавно, усещате всеки сантиметър как се разтяга. Опция да направите малко долни напъти. В момента се фокусираме върху други неща. Започваме с координационните много интересни упражнения. А именно, сега ще изстрелваме десния крак и ще трябва да го докосваме на върха на ходилото с лявата си ръка. Така че двете половини на тялото и на мозъка да работят. Дишвам и стрелвам. Дишвам, издишвам, отпускаме. Дишваме. Като, докато правим това, другия крак не помръдва. Ето в това е наистина координацията. Другата ръка може или да е в полунамасте пред вас, или да е на кръста. Отново мислим за, айде може би 8 повторения. Загря се кръка много сериозно. Опитаме другата страна. Забиваме дясния крак хубаво на пода. Дишваме и стрелваме.
Дишвам и стрелвам. Важно е и мястото, където пада лявото ходило, да бъде винаги едно и също. Дишвам, издишвам, отпускам. Последно. Браво! Сериозно ми се. Разгрях и краката. Следва нещо. Още по-интересно координационно. А именно, сега ще задържаме малко повече във въздуха. Дясната ръка и левия крак и после ще ги сменим. Вижте го първо. Дишвам. Дясното. А сега, как се казва това? Лакът. Десия лакът. Дишвам и мисля как лявото коляно тръгва към него. След това двете си отварят на срещу положите посоки. Правят кръг и слизат долу. Това не причаше на кръг, знам. Да го пробваме пак. Дишвам. Кръг. И надолу. Защо не правя кръг? Дишвам. Добре. Нещо подобно на кръг. Въпросът е да запазим координация, да не бързаме. Колкото по-бавно и контролирано, толкова по-добре. Между 5 и 8 повторения. И е важно наистина, там където поставяме лявото ходило да е едно и също място. Десния не мърда. Сменям посоките. Да видим тук дали ще ми се получи крака малко повече. И така. Дишвам и левият лакът търси коляното. Отпускам. Дишвам. Отпускам. Дишвам. Отпускам. Каквото и въртеливо движение да направите, пак е добре. Може да е навън. Може да е навътре. О! Това е даже още по-интересно. Ако сте се сетили, може да обръщате посоките. Аз се сетих малко по-късно, колкото трябваше. Извинявам се. И така, аз вече съм доста сгорещена. Ако го правите с мен, ще усетите как наистина загрява цялото тяло тези упражнения. Сега нещо, за което ще трябва да се обърне така назад, за да виждате. Отново координация. Защото така няма да ми е много удобно. Да, така се вижда. Дясната длан ще докосва лявото ходило и след това ще го докосва отново отпред. Виждате ли? Дишвам. Издишвам напред. Дишвам. Издишвам. Ако успеете да го съчетаете и с отваряне на гръдния кош, още по-добре. Може да го хващаме, може само да го докосваме. Вдишвам. Последно вдишвам. Оп, оп, оп. Координацията е важна. Много леко се залюлеем, винаги можем да се върнем обратно. Следващия крак. Сега лява ръка. И десен крак. Вдишваме. Пляскат се, издишваме, пляскат се отпред. Дишваме, издишваме. Ръката, която не прави нищо, може би на кръста ще е най-добре. А ако искате да отваряте рамо, винаги може право нагоре. Доста по-сложно става. Дишвам, пляскам, издишвам, пляскам отпред. Още веднъж. Мале, горещо. И се чудя дали да не осложним това последното, като включим и танцьорка, и пълно разгъване,
Който иска нещо малко по-предизвикателно, сега може да пробва това. А именно, трябва да започна сега с дясната отново. Вдишвам, танцорка, вдишвам, отпред, изпъвам. Вдишвам, танцорка, вдишвам, отплащам, изпъвам. Внимавайте за баланса. Не е нужно да влизате напълно до край с позите. Много е интересно човек да види докъде му се простират възможностите и баланса. Ще спърна тук с този крак. Как се? И последно. Лява ръка, десен крак. Дишваме. Танцорка. Дишваме, обхващаме от външна страна крака. Изпъваме. Дишваме. Издишваме. Танцорка. Надишване. Издишване. Изпъваме напред. Още един път след този. Издишваме. Хубава танцорка, като за последно. Издишвам. И готово. Мисля, че може. Като за последно, доволна от раздвижването, изтръскаме всичко. Надявам се, тези упражнения са ви били интересни. И наистина да ги опитате и да ги приложите. Това е малко по-различна тренировка, но всъщност съчетава много неща от различни спортове. И със сигурност ще се почувствате доста живи след нея. И май имам нужда от душ. Така че, чао за сега. Ако тези включвания ви харесват, ще правим още доста, които ще включим и Жорж, който в момента се покри да пие чай. Чао за сега, хубав ден! Чао!